Здравейте на всички, аз съм Doomgamer, welcome back to Let's Play Doom Eternal. Part 8. Вечните мъки на Йорданеца продължават с пълна сила. Е, браво, че не зациклям, а преди това колко пъти го рестартирах, за да се оправя просто напол. Ох, имах 3 точки. Какво да си апгрейд на никой не знае. Освен на точно този, тук има апгрейд. Петежа Болт. Въпреки че аз... Това значи... Да се движи по-бързо. Не. Няма да ги използвам сега за момента. Тия точки. Така. Ох! Добре. Продължаваме това гемейно ниво с мия път черви работи с си взема двуцевката. Да, човек направо ме разбихте. Бас, тежките съм сила. Та бе! Ще ме подрискате ли? Ще пагавам от булицата. Тук има нож! Тук са някакви схеми, човек. То тежки. Чаваме дали ще се пъдъче. Изобщо не знам какво правя в момента. А? И ес, нямам. Това е нещо, което има повече патрони. Папа си за надолу. Какво се прави тук, ле? Ако някой мога ми каже какво се прави. Не знахме нъкът. Това ще така ми иска кръл за малко. Лох! Изобщо не го видях! Парчалят си мес! От извънземна свина. Чай са. Ебе! Всякакви геми! То ще го изпусна. Еле, маняч! Тук е две за това ниво. Браво на вас. Ебе! Ебе! Ей, не мога па да се качи, мой кон. Та свиня, блядка. Ой, че ще спецках. Че ще спецках на ляш. Капай, бе! Мале, тук се прецках. Са някакви грандиозни мъки! На финала на клипа ще ги е тия свини блести. Чай са. Добре бе, брат! Чай са. Тук са някакви менгемерски етажи. Може би... Ооо, доста тежко! Добре, човек, как се прави тука, бе? Капа тежко не е бидо. Добре, бе! Добре, като го стрелам това, какво става? Та пръчка там не е случайна, маняк. А това да се дига тук също не е случайно. Сега ще ми замине клипа в някакви майна. Защото не ги разбирам. Маняк. Трябва нещо ще изрежа от клипа, ама май го почти схванах. Доста тежко, нинджоц. Трябва да приложим тук. Човек. Някакви много тежки хватки. Айде бе! Тук е много жестоко! Маняци, ще да погледна в интернет. Заксах го тук. Тук го заксах. Ааа! Значи, с това горното, дето се повдига нагоре, не имаме работа.
Видей го, на шибана стена от среща, ле, човек едва се вижда. Мое такова нещо, бе. Е, бат, много свинска игра, може би заради графиката не се вижда. Чай са. Така. Пак се прецаках. Копеле, но вече от тук ще се върна. Айде бе! Его пак не стана. Бати проклетата игра. Уху, yes, бе! Чай бе сега, защото сега ако от тук се прецакам, ще поудея. Там някакво мрял, чай се. Там има бедонич. И ще ме издигнат. А тук няма нищо. Много е. Yes, бе! Значи тук ми е път. Ей, най-пълз! Къде си, бе? То ме почина много лош. Чай, бе, чай! Сега ако му бият и почва една битка на ново пълста, няма да пиздвиля. Че убих едната мая фак. Чай бе! Умирам! Леле, оживях! Леле, маняк! Да, тук 5 минути в този клип те да се резнат. И сега те ги добавя като бонус след това. Ще е някакъв 40 минути игра. Това се отваря. Така, прецизно, прецизен бъде. Прецизен, защото битките са ужасточителни. По-скоро капаните. Ей, тук нямам кръв, който е лош. А долу има толкова кръва във вода. Толкови мъки. Ох! Много тежко! Чай сега! Мате стеба! Къде бе? Кански подземя. Чай са. Тук е бъдъж. Копа бе! Маяк. О, някакъв умрел скилет. И кой ще го правим? Ако някой мога ми кай, кой ще го правим? Остава бе. Блох! Не, бате! Виж да съм ял сурим като свиня. Блъх! Леле! Чай бе! Вселих се в скелета. Какво става тук я съм? А това е Revenant дрон. А да го използвам. За да си взема гуцата. Сега ще играме като скелет ли? Не дай бе! Jump a space jetpack е с десно копче left shift. Е да ги гориш. Afterburner, какво е това, маняк? Кво става? Twin Rockets. Е да стреляш с леви ракети. Взезва ело копче, бе, Rocket Bar шеф. Това не звучи знам какво е. Пленки за Revenant. За да излетиш. Left Shift. Afterburner, quickly dodge. А, това е за доджване, Left Shift. Както деша. Auto fire twin rockets, F to launch rocket barrage which is stronger attack that requires brief fire. А, че по-тежка атака. Айде! Айде, дай, маняк, стреля! Чай, сега че ме донапрят! Сега ще умрете, манки бил си бръсти! Ма, не, това е с двойни ракети и шиба, манки бил съм много лош! Разби с края патрона, предполягам, де. Чай, чай! Колко кръв имам, бе? Почти 2000! Значи 2000, това е хубаво днеш. Е, за какво играме така, бе? Вместо да тръпам свините по нормален начин, тази игра съвсем се освидили. Ма това ме няма, ме. Така е лесно, ме. Чай са. Како демонче. Чай, ме! Сега ще тръпам, брат си. Няма да позволя.
чай. Ето бе, как си излита. Да, много тегаво, чай. Ма толкова тегаво да бе. Ма то се разпаднава ме. Ела па е кос, вие сте два май. И как оде момче, ще ме подискате ми, ей! Се разпаднал ме! Не, не! Целото ми семейство! Чай бе! Съжаление, трябва ви убия. Да, тук са някакви кански мъки. Чай бе, бати кривак съм аз. Не мога убием никой. Ти са май последни. Айде бе, издигни се до себе. Чай, ако ме убиете в тази форма и тази битка на ново, ето една става, просто няма да позволя. Айде, бати кривака съм аз. Ма то умяваме. Ай, другия брат. Ай, момче. То мляло, ма. Разпадна си свинята. О, за да си вземе, да обрела ли е това, бе? О, да. За да има тежки битки. Са тук ли са въщо? Не. За да вземе брела. Как си го вземе, бе? Той къде е, бе? Аз го видях, па сега го виждам. Ай, тук го е. Чай, маняк. Айде бе! И сега си го донеса. Не бе нож. Си го дам на себе си. Аз едно тази битка не можех да я мина сам. Вие се подигравате с мен. Осложнявате ми живота. Не мога да разбера. Ой, как го подавам. Да, вече е някакъв трупец, който не контролирам. О, супер шотган! Ле, и отдолу има някаква подкова. Не подкова, ама някакви... Аз не знам какво е това отдолу. Някакво остро, да! За забиване! Нямам кръв, маяк. Чай са. Сака, о! А, пак тук. Чай, бе! Къде ме спускаш, бе? Не, долу имаше една. Ще я да се изпържа. Да, със сигурност долу не съм. Какво са? О, зверигата! Фащам се за свинята и убивам. Леле, това пак е във въздух, много мраза ти неща във въздуха. Как ще го оцела са? Супер девастейти, кол се рече уепан. Да, отблизо напала жуебиш мангарите. Си обрал на нарада от два пъти и е умрел. Или три пъти там. Май тех ще ги стигна. От друга вече ще се посъра със сигурност на тази трудност. Те ме цепеха и без това. Чува демон през Маус 2, топори оселвто до демон. С десто копче. Ма това ми нямаме! Чай са, о, нема хаби, ма! Двоя пълпа за някакви изобита. Да ви е ясно. Така. Тук има бомбе! Ще има какви ужасточителни битки. Имам чу, че сега ще е финал, а мой да не е, ма. Това ниво просто прекалено отдълго. Не се забивай! Ма има места! Прибска! Скрица! Копер! Ма да кай ви колем! Тук на половите ги отвам тия и най-във всеко не ще има свиничка. Е така, директ я как оде бъд! Обнодича. Заложител го взиме, че ще цепат. Чай сега. Тук има бомби, бе. Кога ще ги ползвам за някакви тежки свиди? Като е тая. Май нищо не напиха, ма. Ей, общи патрони ли са? Не! Общи патрони са с другата помпа, то винаги е било така. Когато е нож, трябва да срежем някоя свидичка. Е.
О, това няма го сръзва сигурност. Е, тук всичко е в патрони за пълпата. Чая, маняк! А така! Моля, то биха да ти я пихне в критикъл, маняк! Няма патрони. Няма патрони. Сега ще сетиш да умре, лай! Маняк, аз така го сцепих, че то не разбрах какво става. Чай, бе! Пограми само. Какво сте бедълдич? Да, бе. Сега тук какво ли ще има? А пак такъв момък. А тука някаква свиня дебела. Е, го черволяк. Я ще дам умрел. Чай, бе! Душички ли удат? Ооо, това е точно оръжие. Сега ще ме сцепи. Ще да взема ракети. Отвръщай ракетите с ракети, маяк! Айде, бе! Омай, пусти кръвче, тоя чела и тук... Ех, тия душички! Откъде сте взеха? Чай се. Ева, мръсен рибозмей! Е, така се пае, бе! Вече са тия гърмящи дебели момци. А, това не беше много тежка битка. А, така. Зиби за патрони, за помпата, че са жизни. О, как ме сърби уса! Чай, бе! Тук има някакви питанки от всека, бе. Е, горе. Как се взима това, бе? Тук има пръчки. Моля се върна! Моля ви, кажете, че ще се върна. И аз ще не мога да се върна. Го, имаше хиляда тайни, да! Имаше толкова много тайно, да! Чай, бе, какви стила на лая, бе! Некви ръжещи бъде! О, тук е за една ракета. Чай, бе, удари това отгоре, че не знам. Да, бълх, малефака. Чай, бе! А, път има пак някаква тая. Трябва да я взема. Стига пътя, бе! Ей, бе се, ви! Чай, аз поне имам ракети. От тия тука брали. Но ще ме зажуват. Те, бе! Ей, тук вече бронич. Да вече го видох, обаче тук има тайна. Някъде тук има тайна. Чай, това така ще ме сръжи. Чай, маляк. Едно по-ма. Кубич. Ей, бе, дай. Айде, нова играчка. Това има две играчки, бе. Айде, стига, бе, това като в Сиро сам. Блох. Ей. Взема нещо и се появят още 100 свини. Мое такова нещо. Давай. И ми взеха бронята. Имах 26. И колко. О, тук ще има нещо канско. Им чуш, че това е кра. Може би адски свещеник е тук. Сещам. Сещам, че ще има дъж. Тук някакви стени пак заскачам. Пра това няма колко дълга. Този клип няма как да не го приключим аз. Просто... Там има челеп. Това е където ми отворено. Пръчки, о, тука пак ще скачеш и се посъра. Леле. Чаем се откъде ще тръгнем. Така, сега. Скъп да мислиш. Няма да стана там. Ела пръчката. Мале, сега се пъда искам жестоко. Така! Спокойно, диши! Искам да пъдиш! Така! Така! Малко ток! Да ти доосужнат живота! Нема лоша! Черпа! Добре, като внимаваш всичко се получава, ама като не внимаваш нищо не се получава. О-о-о! Още един такъв! Три в това ниво! Вие ме побъркахте! Вече го видох!
Ох! Е, баси крачката ти, сега кой ще изплъ? Аз пък кой ще изплъ, къде ще изплъ? Добре, сега. Баси тлъстът. Да, натам съм. Добре. До тук се получава. Добре, бе. Това ниво няма ли да свърши скоро? Сигурно ще има някаква басиканската битка преди да свърши. Тук ако знам какво става. А, ей го. Пак някаква стена. На подриската на финал. Да скачам като не виждал. Тук надолу има ли нещо? Май да мъдиш. Ох, умрех. Как ти очаквах, да? А! Трябва да се въздигна! С някакви висши гиби! За бъдеци. Кво ще пои са? Моля ви се! Мъслите загубени душички! Ей! Айде бе, стига бе! Мисля, че са две само! Това ме е мръна! Ей! Ей, бати снайпериста! Чай бе! Къв то пържиш, толкова аз на моя разбър. Си искате ме изжулите, окато се тръпна, то е ясно. Добре. Ах, това е пържи, бе, какво е това, бе? Некви малки капани свински. Добре. Така че са още на голове. Леле, тук са некви висши издигания. Чай са. Добре. Сана къде? Добре. Даре. Тай, алай, скачаш ти, ей, им чуше в Супер Марио по малко се скач. Ей, метка. Моли е толкова тежко. Чай сега. Тук гой. Тук ли е, бе? Некакви шипчести тежки мергемерски капани. Леле, да се понижа. И тогава ще умра. Големия бедолдич. Ако се пои свиня, тия бомби не са задолу. А мой да не се поидиш. Але. О, батка! Ето е! Аз знам, че тия бомби не се случава. Пак си като каунтър. Чао! Два челове на едно място. Тука не знам как ще го оживя, брат. Честно. Тука как ще го оживея? Чакай. Единственият плюс на тия Secret Counter, че ти даде допълнителна точка. А с тия точки, като си апгрейдваш оръжията, а пред ти става по-вкусно. Не! Ти ще гуваш ли се, бе, маяк? Ти е къде бе, бренака? Свине! Мъсни! Тя ще колко тъжка, тъжа космет трябва да я маяк. Убих дебелото нашо! Чао! Убих и другия черви, маньячи! Е, лошите ще те да пак направя тия скокове, бе! Мое такова нещо, бе! Аз да мога ви разбра. Мене, знаеш колко ми е лесно да го зарежа, ама като ще подуча точка. Долу нещо, като подучиш точка. Не, като да не подучиш! Не е като най-пелеч. Не знам как им действа, много е близо. Сега да съжим някаква свиня. Скоро горилам, ба. И някой да пържим. Пално не знам какво да пра. А тук това лузи, освен да го направим, е такова. Пожелайте ми джизисови късмет, маяци. Вззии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 иii
Добре, браво. Много хубаво. Много, много хубаво. Значи тия скачания и тех ще ги резна от клипа. Бе, човек, важно ми е това много. Няма как се подучи! Чай са. Аз просто знам как да действам тия свине. Те ми взимат всичкия баланч с нула, бе. Иде, бе! Да, да. Последен опит. Последен опит за тази свиня. Паче няма да се имам с тази битка. Топа е с тъби се ми. Ви са тия геми. Ще аз мога да избегам на тук. Ти знаеш ли? Ай, още един опит, моля ви, последен. Последната мъка на юрданеца. Няма бе! Няма бе! Вие от тук ли пуците? А така! Как ви сванах? Как ме яд? Защото е мало додите. Той има време, бе. Е, бате! Това па нищо не прича, вашето. Паем никакви патула. Стига пържи, ой! Помогнете му на момчето! Много му лош! Сега друг проблем. Бате, тук колко изрезване ще направя. Сега трябва за време. Чай, че пас не си взех патулите. Няма! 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 Не бе! Бате, как с детско ще убия моята? Как ще ги убия, бе? Как ще ги убия? Фейлно го пак! Копеле! Дай, сега няма ми бродич. Се е заредил. Се е заредил нашото. Защо бе? Защо така бе? Защо? Как си играе това нашо? Знаеш колко би е лесно да продължа, ама като знам, че ще ми даде точка. То доста вкусна, бих казал. Тук те съм гледал първито. Айде бе! Подям! Колко пъти, уау! Mm-hmm.
Фелнах се много брутално, маяк! Стой! Айде бе! Почти ги бех убил. Много малко време, ако имах пол минута, може да става, ама с 20 секунди как ще стане? Не! Няма да се откажа никога в този живот. Та битка не мога да пада толкова трудно му се не ви. Може би ако ги забързе. Да, аз какво прихниш? Абсолютно нищо. За по-еден път, Йорданеца. Йорданеца, типично за дом гейма. Фаре го то, маяк! И бега, бе! Бате, един чевер, ако имаше по-малко. Браво на ме. Браво. Шко не е било така. Хиляда пъти е лъж да поводям. Бе, тия не мога да се замазяват големите. Аз това се чува. Ще деш война, яжи ти, маняче. Маняк! За 5 секунди трябва да убиеш една голема свиня! Много голема е! Не! Видя ли ме, човек? Бек! Снявам амуници. Абсолютно никакви. Сега как ще се спра? Без амуници? Как ще се справа? Ама да го преживея това нещ! Брат, моля така нещо, бе! Може ли, бе? Ова е. Чакай, бе! Всеки ги би. Обаче тук как ще стане, бе? То не се поила, бе! О, ще ви убия, бе! Нямам никакви оръжия! Я ще баба! Баба! О, пак не успях! Шеги е! Това време, ако го нямаше, съм ви отърпал.
Един черволяк остана. Мамо, мръсно! Тука няма ли някакъв амуници долу, не? Чака, ба! Яааа! Явиш ти! На кой опит че ни провърби? И сега тази броня ни оставя. Остава. Ууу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 ooo А, не, само да позволя! Няма! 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 Леле, успях! Леле! Джизус беше с мен! Йесуса! Чай сега! Мале маняче! Само да нямам никаква кръв, да бе това друга педос. Чаем се тук това как се прави, че просто... Браво на ме! Много хубаво се пъдъчи. Не, да не ме върнеш от тази битка. Моля те! Тя трябва да е чекпоинт, защото ако да е чекпоинт! Изтривам играта! Добре, маляче. Имаме си 5 точки. Значи, дори да трябва наново, няма да се занимавам, защото съм си подучил точката. Ясно ли бе? Точката я имам. Ето към малко броя надолу. Слизи да си я вземеш. Слизи, защото ме са си пакте вече днеска на това ниво. Ето така. Културно. Виж сега как. И да се фейлнеш там някой път, ще стане работата. Защото вече имаш бронич. Не като да немаш. Е, виде, наново трябва. Ама си имам точката, така че не сте познали. Чаем се това как се прави, защото тук загубих 10 минути в някакви лайна. Абе, чакай, ле! Тук що не мога го сфанем аз? Тук има някаква дебилна схема. Аз виж че стана! Ох, егове, айде, ия му се набия! Два дена! Стоим на някакви лайна, чай са! Тук някакви свински меса. Пълно със свинско месо! Чай бе! Мъсен черволяк! Ах, тия червеи! Тия червеи! Това е тази тайна са. Оф, нов сатанински албум! Да слушаш тежка сатанинска музика! Че са? Тук е много бъркано. Тук е по-бъркано не е било. Ай, тия червеи как ще ми ядат гъза? Чай са. Много хелт! Задължително. Брат, защото тук са някакви... Чай бе. Значи тук са някакви... Да, сега тоя червеи ще ми вземе половината броня. Това е ясно. Бе, това за какво е тук залил? О! И то... Аааа! Разбрах. Слизай по-бързо! Няма да та чакам, ама ич! А? Бас си схемите! Последната битка! Давайте свинет! Тук ще има някакви зверства, усещам го. Някакви пълни свини! Помля оба. Чай бе!
Не, не, но! Та битка на ново не сте познали, ама ич! Лох! Добе! А тук има гърмяш перс! Ще го срем то, че не се издържа! О, не! Нивото няма да свърши в този клип, това е супер дош. Значи маяк, друга път слушаме с това ниво. Това е само да стигнем чекпоинт, защото... Не, няма да го играя това на ново. Какво се прави, бе? Това тука не е случайно. Това не е случайно, е! Тук има някаква свида. Ай го, бе. Що не ми дава, бе? Може би тоя те го убия. Да, виде. Какво сега, бе? Ако някой мога ми кажа какво става са. Какво се прави тука, бе? Ти знаеш, че май това в друг епизод ще. Туда ще отстава дълго. Тук не мога го сванем аз. Тая игра се напъри по-свинско от всяко. А тук ще е днешния епизод. Не мога повече. Ако ви хрезвате, лайкайте, ще се абонирате. Сега ще има бати резането. Чао.